Татьяна, тук бе? Ела? Махай. Ние сме в Карла и ще се разходим. Заповядайте с нас. Ще ви хареса. Който ни е гледал предното ни видео, ние ще отидем и до други места. Градът е среден по големина. Това горе като наш Шумен и Сливен. 77 000 души мисля, че беше. По площа по-голям, но долу горе като Сливен и Шумен. Хасково, нещо подобно. Сега къде ще ходиш, Сати? Къде искаш да ходиш сега? Искаш на динозаврите? Да. И хубаво ли е там? Хубаво ли е? Да. Има ли големи динозаври? Да. Така ли? На тати ще му хареса ли? Да. О, то е много хубаво, значи. Да. Да видим. Бай-бай. Много ги бои се от тия камъни, но има пазарни. Има пазарни скъпи. Правили са го центъра. На пазара днес има гривни, камъни и главно кухня. Кухня от цял свят. Ето го тия майка. Паеля има от Испания. Какво да го видях? Турско, арабско. Ето там има от Франция. Някакви десерти правиха. Английски. Абе, всичко. Да. Да, Бубу. Мама да ги покажа. Това е в централната част на града. Там се вижда и катедралата. И тук има кафе. И сега вървим към един от музеите. Ето го, това е музей и ресторант. Мисля, че италиански някакъв беше. Тачка се снима само с катедралата. Вървим ли? Вървим, Таня. Easy, no? Искаш ли айскрим? Айскрим искаш ли? Сигурна ли си? Да. Добре, сега ще взема това батко. И тук има, виж, има ягодка, има шоколад и това банан сигурно. Ягодка. Добре, айде. Отиваме, тати, да. Вървим. Тати просто показва. What? Вау! Също тук ще разказва в момента за динозаврите. И престо за това ма натиска. Ето го и тогава отворен. 9 лева или 8,50 за голям. По 4 години безплатно. На 4-5,50 за децата. Това е тиранозавър.
Виж ги там другите. Трябва да ги видим как са. Това там трябва да е кентозавър, тати. Ой, защото това може да те охапи. Какво е лош? Ето го е моето динозавърче. Кажи. Ти си динозавърче, тате? Не. Е, как да не си? Аз не обичам. Ето как седи малко да рисуваш. Искаш ли? Това е динозавър Дейноникс. Казахме опасния нукът. Явно ги е такова, разкъсва ги с ногти. Гледай какви ногти имаш. Вау. Дейноникс. Поне така го прочетах аз. Ако има някаква грешка, да ме извини. Нали, дайте. Сега ще видим, сега ще ги видим и животните, тате. Само да видим тук. Сега ще питаме. Това са макетни влакчета. На тяхните модели от. Това са локомотива. С възгледни модели. Така, добре, нека да видим другите неща. Виж. Тук от гарата явно такъв знак има. Добре. Добре, няма да видим. Това е крана, с които са слагали вагоните. Добре, може. Това е от кит. Това във водата където е. Това е по-голямата е от акулата. И по-тежко, виж го. Виж колко е голямо и тук може да го видиш тази. Виж. Да. Виж човека колко е мъничък. Виж колко е голям кит. Това някой момент ми се смея, ама. Добре. Продължаваме насам. Интересен е музея. О, тук има пак за търсене. Спирам го. Търси кости. Кости от динозаври. Тук е изследователя. Преси, елай тук да влезем вътре. Ей, вътре в пещерата. Влизаме вътре. Вау! Влязаме. Идваш ли, тати? Айде. Вървим. То става малко е. Тати трябва да се навиди. Едно бързо включване отвътре от катедралата. Аз съм правил друго видео, затова ще е доста по-бързичко. Само да ви покажа. Тази дама посреща и ви обяснява, дава ви карта и сме влизали много пъти. Наистина енергията е уникална. Тук специално. Правя едно кратко видео само. Има много детайли. Много е красиво, наистина. Какво искаш? Какво са? Искаш да седнеш на столчето? Добре, отиваме, дадя. Ето. Добре, тати. Добре, тати, правим, ето го.
Тук взимаш и палиш. За твое здраве. Ето от на тати, хайде. Дай ти помощите. Дръж си сега, ако искаш. Може да си играеш с нея. Играй си преди да я сложиш. Вървим към люки сега. Снимахте, татя? Бай. Как бай-бай вече? Още няма да казваме чао-чао. Вървим към люките, към парка. Гледал да пропуска. Сега отиваме към парк. Така отдолу съм една. Престоишка я закачи. Сега как ще слезе, не я знам. Ми сама да се слиза. Ла-ла-ла-ла. Чао-чао-чао. И парка, люките. Hello. Казат замъка точно. Престо чака фонтаните да тръгнат. Това са тук с вода. И хора да са мокрят. Съпува сандалите. 25 градуса. Обаче танка бил празен. Това е най-якия парк тук. Има река, зелено е, биц парк. Сега чакаме водата, там да тръгне водата. И от всяка точка пръска вода. След малко ще се включим. Да спиш? Не! Лягай да спиш веднага. Веднага да спиш. Не! Айде, лягай. Не! Време е за сън. Горя до 3. 1, 2, 3, ти спиш. Заспа, ти заспа. Ти спиш, бе, тати? Спиш? Отцапала си. Се страха пак. Хайде. Хайде тук идвай. Идвай бързо, преси. Това е бързо, тати. Къднаха фонтаните. Айде, ела на тези другите. Преси, ела те, праса. Ела къде ти. Айде. Сега се дорят. Дай му газ. Преси се оглежда, защото е затворено и е в нарушение. И влези, прескочи оградата. И се оглежда сега за охраната. Да им дойде и се кара. Малко прескочи правилата днеска, а?
Ама се оглеждаш, нещо ти е притеснено, ти е така гледам. Притесняваш се нещо. Карай, давай, влязо си вече. Давай, върти там педалите. Къде отивате? За Манчестър, за летището? И кой чакаме за Лондон? Да. Защо? Защото наша отива до Лондон. Ще скрие в нашия град. А сега чао от нас и ще се радвам да харесате видеото и да ни последвате в канала. Чао и живи и здрави!